Да, снима вече. Снимаш ли ме, бе? Ето го Яко. Кара колата, Яко. Естествено, ще караме, пак да не го карам. Реално, не ме снимай пътя. Сега чепи враг, как да е. Виждаш се с 250 С 273 км в час. Както виждате. Както виждате. Сега сме до Цуци. Да го викнем ли? А той вкъщи ли? Не е вкъщи. Давай. Сега Яко, че трябва да е бел майката. Ече. Ячи. Да, ми кач. Какво е? Що тук? И тръгваме на пранката. Да ходим до Джомби на Джорджиев да ритаме. Бе, снимаш ли ме? Да, бе. Снимай себе си, какво? Ето знаеш си стреля. Дупки. Дупки! Дали дупки ратне? Бе, я пусни нещо тук е за душата. Не знам откъде. Чакай, тихо. Ей, преба. Не, бе, чакаш една. Да, тама на она права. Че тук е та дупка. Да изплаши. Отдясно или напред? Преди мен нали до Джомби отивам. Не се фокли. Баща ми ако види това, направо казамата. По-тук ли? Да. По-тук, какво е? Малко далеко е. Лека нощ. Не бе, чакай бе, не спирай. Ще заключи това. Правиш ли клип? Янко трябва да кара кола, ето ми мене. Къде е ключа? Ето. Джомби. Джомбей. Само палиме гумите. Да, ето са урок по палене на гуми. Леко ще караме да ви покажем как си. Тръгнахме. Още не сме се познали. Не бе, така ти тук си. Даваме мигач надясно. По-наляво. Отиваме покрай Милена.